Здравствуйте, уважаемые зрители видеоканала «Планета Дзюдо». С вами Роман Карасев. И сегодня я нахожусь в клубе по борьбе, где проводят свои занятия Кристин Буяджиев. Это город Пазаджик. Сегодня утром здесь проходит занятие с учениками спортивной школы, директором которой является Георгий Георгиев. И я уже много делал репортажей из этого города с дзюдоистами. Ну а сегодня я зашел к борцам вольного стиля и сделал небольшой видеорепортаж. Я немножко поговорил с ребятами, с тренером, и вы сейчас увидите, как проходит фрагментарно тренировочный процесс и немножко моих разговоров с тренером и учениками спортивной школы и клуба по борьбе вольного стиля города Пазаджик. Здравей, Кристин. Здравствуйте. Кажи, какво означава за тебе свободна борьба и по принцип борьбата? Борбата за мен е... От малък се занимавам с борба. Целият живот ми е минал в борба и общо взето сега продължавам като треньор. А защо ти избере борбата? Общо взето започнах, то баща ми е тренирал борба, той ме кара в залата и от момента, в който влезнах в залата, разбрах, че това е моето. И от колко години сега минава? Не, може би от четвърти клас съм в залата. Значи повече от 20 години? Повече, да. Кристин, кажи ми, кога отвориха тази зала по борба? Залата отвори мой приятел, Георги Светко се казва. 2018 година той се захвана с тази инициатива с помощта на Георги Георгиев, който е директор на спортното. Се захванаха и сега аз го наследих. Започнаха 4 човека, но всеки има други ангажименти и така. А ти тренираш само децата от спортно училище или по принцип тук има още и клуб за борба? Клуб по борба, да. Клуба се казва Борба Пазарджик и следобед от 6 часа провеждаме тренировки на по-малки деца от първи клас. Дори идват и мъже на 25-6 години, които имат желание да се научат да се борят и идват като начинаещи. Дори вече имаме напреднали в мъжка възраст. Какви основни задачи ти ставиш пред себе си как треньор и пред твоите ученици как спортисти? Първо като цяло да се развият като хора, да спорта възпитава, да са възпитани, да са културни, да станат едни силни мъже. И след това, който има по-големи възможности, да се реализира и на републикански, дори на европейски, на световни. А дай Боже, някой да отиде на Олимпиада. Аз знам, имам доста известни спортисти за свободна борба в България. Какво сега положение? Положението не е както преди, но все пак има млади момчета, които взимат медали. На последното европейско завиваха 11 медала. Женската ни борба е много, много развита. И така, не е както преди, но работи са по въпроса. Той и конкуренцията световната много се вдигна. Тази момчета от спортно училище, кой година набор? За колко години да обучават за борба и по принцип само спортно училище? За първа година? Някои деца са втора година, другите са първа, но има деца, които тренат от 6-7 години, примерно. Борисов, той е за миналата година трети и втори на републиканско. Се е класирал, той е от Любимец и сега тази година дойде при нас. Другия е Александър Шакиров, той е пети в България и той винаги е в борбите за медали. Все още не се умява да вземе, но тази година се надяваме да завоюва медал. И другите, тези са по-големи на възраст момчета. Те са 8 клас. Има пети клас деца, Георги е пети клас, Александър е пети клас, в различни възрасти са. И Валюва се хванат малко влизания, Гошето с Захари, Алекс, Ваща и Мартин, Борко Ицо. Мащите си контузен, ластиците. Зоро ще се хваща това на малко.
Малко влизане и след малко започваме борбите. Първата борба, борбите ще са така както разходили. И след това всички, като направим една борба, всички ще заедат айдец. Хващаш ти сега, хващаш от тук. Хващаш така, така. Дай ми. Главно, паш от тук, от тук, така хвата. Знаци горе, тогава. Кажи какъв е горе. Здраво. А не от тук, така. Аз тогава не чувствам какво ти много леща, като от тук вече. Тук вече, мащам така. Обаче с тези ръци да спомнеш. Е, това е, тук го говорим. А, и тогава вече, пак ще го скажеш глава. Защото тук може да гава вече. Тогава го скажеш. Е, това. Давай. Другите си правете хватки, не сядайте. Браво, добре. Давай, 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 не бъде тига глад, тига тига стъпва на тока. Насам, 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 насам към мен. Трябва да ти правиш, добре, прекъкъм. Браво. Как се казва? Георги, а защо ти избира борбата? Аз тренирам в четвърти клас, борбата ми харесва като спорт. Това е моят спорт. Еми аз харесвам преди бойните спортове и той е боен спорт ми харесва. Иначе мен тато ме караше на борба, аз първо смислях, ама вече като откъв, че е моя. Здравейте, момчета. Как се казва? А защо ви избрах борбата? Защото ми харесва. Аз избрах борбата, защото баща ми тренира борба от 15 години и го съм го наследил и на мен ми харесва. На мен ми харесва, никой не тренира. Дядо тренирава, преди кога е бил млад. Добре, харесва
Какво означава харесва борбата? Тук трябва постоянно някой тебе фирли или ти фирлиш. Това е харесва ли? Харесва ми, да. Мен това ми харесва. Харесва кога ти фирлиш или харесва кога някой тебе фирли? Аз кога ми е фирлим. Не искате да помогнете на партньор да той фирли това си? Някога да. Само на тренировка? Да. Състезание. Здравейте, момчета. Здрасти. Как казва се? Александър Илиев. Валентин Ангелов. А вие защо избрах борба? Еми, защото борбата е много хубав спорт. Учиш се да се самозащитаваш, да учиш хватки, победи, медали и така. Просто ми харесва много. А за теб? Не, Войчо ме нави да тренирам борба и много ми харесва. А Войче е борец ли? Не. Само просто заведете? Да. Добре, а ти казва нещо, борба дават някаква възможност да са само отбрани, така ли? Да. А някой нападне на тебе? Ами, ако например ме нападне, мога да се предпазя. Например от комари? А? Може ли борбата защити от комари? Не. Как не? Добре, какво най-харесва в тренировъчен процес? Фърлене или загрявка? И двете. Фърлене, загрявка и борба. Да, ги харесвам. Здравейте, момчета. Здравейте. Как се казва? Аз се казвам Александър Шикуров, аз съм Мартиза. А вие защо избрах борба? Просто спорта ми харесва. Тате ме записа тук. Той предложи тренировка. Той тренира борба. Казва ми, че е хубав спорта. И затова и аз го послушах. И отидох и сега съм говорил. А ти? Аз имах някакъв проблем и му записаха да правя лицеви опори. И нали тренах и ми почваше да ми харесва и се записа. И продължих да тренам борба. А как ви мислите, борба, какво по принцип това? Какво означава борба за вас? Еми, за мен борбата е спорт, който можеш да се защитаваш. Ще ти нужен. Защото ако някой ми тренира борба, ми приложи хватка. Примерно се защитиш, не казвам, е така нарочно. Просто казвам. Борбата те учи на дисциплина. Можеш така да успееш за живота, за спорта. Можеш да бъдеш на борбата. А борбата добре за такова, за отпускане нещо, как за забавление? Не, това е сериозен спорт, да. Не можеш да заболяваш тук? А? Не. А можеш ли да тренираш тук с усмивка на лице? Да. Може? Да. Давай, покажи някакво фърлене с усмивка на лице. Ага? Не, не. И който отгоре, ако искаш. Добре, а къде е усмивката? Ага. Браво! Сега пробвай това инфекцията ви на ним. Браво, Марти! Ане, стикни се! Е, това е, още малко! Е, това е! Иди си отзад! Браво! Браво! Много по-малко си има, видите също са две точки, колко ги е време да стане. Дай! Браво! Връщай назад! Браво! Так съм прибирал, насам, на тук към мен. Добре, изпи хубаво, избей. Браво.
Здравейте, момчета! Здрасти! Как казвам? Аз съм Борис Борисов. А ти? Ти много весел. Борба... Христо Киряко съм аз. Добре. Значи аз виждам борба много така дават веселие, а? Да. Така ли? Да. Ви в спортно училище? Да. Добре, защо избрах борба? Не, нищо. Що много смешно, да? Защото ми харесва. Добре, харесва. Бойните спортове. Добре, това е бой на спортове, но какви основите, защо това става харесва за тебе? Не знам защо. Знаеш как, например... На кикбокс, ага. И там не ми хареса, дойдах, казах си, ще дойде една тренировка по борба в нашия град. Отидах и взе, че ми хареса и почна да сходя редовно и дойдах в спортното преди една година. А за тебе? За мен борбата е един от най-обърт спортове в България, ако не е в света. С борбата съм изградил много дисциплина. И това е. Добре, а в тренировъчен процес за вас, какво е най-важно? Дисциплината. А какво означава дисциплина? Да не си говорим като заиграваме, да слушаме какво ни казва и да изпълняваме без да се лигаваме. А за теб? За мен е най-важна дисциплината в една тренировка. Да слушаме тренера, какво ни казва. Да правим хватките. Добре, а кога излизате на тапиха? И да почнете да тренировки. Какви имате ли някакви мисли в главата? Не. Как няма? Аз имам по-шпро на тренировката. Как се проведе? Добре. Какви техники най-харесва за вас? Какъв смисъл техники? Техники, например, ти по-добре за тебе, когато ти хваща краката или фърляне през кръста или какво там през рамата или на партер нещо правиш. Какво по-харесва за тебе? Хващане на глеза. Да, влизаш и хващаш глеза. Добре, покажи как това правиш. Ага, добре. А на тебе какво? Аз обичам всяко видове хватки. Да, покажи... Думата ми е в пакета. Давай, покажи. На партер? Добре. Ага, така. Добре. Благодаря. Благодаря. Може ли да покажеш някакви техники, какви им харесва за теб? И правиш туше? Нет, това са туше, френски ключ. Ага. Ага. Добре. А ти можеш ли нещо да покажеш? Да. Давай. Благодаря много. Здравей.
Здравей. Как се казва? Мартин Стоилов. Защо ти избрах борбата? Защото според мен този спорт е най-добър. Най-много ми хареса. И още от малък, като имаш на събори, аз се борих на всеки събор и печелих първо място и се вдъхнових от това. А ти ходиш по събори, така ли? Навсякъде тук в България или само тук в Пазарджишка област? Пазарджишка. Добре, а ти казах, за тебе много харесва. Добре, а какво означава харесва борба за тебе? Какво? Фирлене? Или кога ти правиш тренировки? Или какво? Всичката техника, която бива изпълнявана, ми харесва. Цял този спорт най-много ми харесва. И много весел спорт, така ли? А тук намерих ли тук приятели? А? Много, те всичките са приятели. Всички приятели? Добре. А можеш ли да нещо да покажеш някакви такива любими техники? Еми, с кой? Борко! Борко! Да показваме някакви техники. Давай. Ага, не. Давай да фърли. Искам да гледам как ти правиш. Давай. Добре, благодаря много. Тръгваш от тук и на сила, и на състана, както добра по-какшно. Той не знае как да е. От тук, бата, ето ме.
елементарно, без никаква сила. С влизане просто стани, направи го. Хвани го пак. Това не ще трябва да хвани. Дай, хвани крака, дай го хвани. След долу това правя. А, така. Е, това е, хваши крака. Не със сила от тук. Не със сила от тук да хваниш и да путриш. И той си, той просто е много новобраен. От тук да го хваниш и да го щупиш. Хубаво, щупи го него. Да хваниш някой, аз това да дадеш, той ще хвани. Виж, ето, ето. Заставя се, хубаво е, виж. Той като го пани, хоп. И тази е надолу, що си как си. И от тук, виж, къде има глава. И от тук ставаш главата. Погледни. И от тук, главата му става. С главата, ти главата даваш. Дай. Ще много качу. Дай. Сега ти играй сега, както може да го пробва. Прави. Дай. Давай. Давай, левый крак, левый крак. Давай, другу. Давай, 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 давай. Камин, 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 камин. Дядь, стрека на хвоста. Правильно. Дай. Браво, Саше. Изтегни се, изтегни се, изтегни се. Мини се отзад. Правильно. Дай. Навак се, навак се. Левия крак, левия крак. Пак сме колена. Давай, дигай главата и пробай да станеш. Това ще толкова е вина. Давай, давай, давай. Върти се, върти се, върти се. Ето това е. Прави. Издягаш ти има ти листа. Когато се така е, той те натисна. Когато се въртиш, той те натиска фронтално. Ти вдягаш ти има да ти лист. И той пада пред те. Главата си тогава е вън. Главата е вън, няма къде да стане. Вънка ти е главата, когато се извъртиш. Става, дай. По-хубава крава. Браво, Саша, браво, Саша. Дай, дай, първи по-хубаво. Браво, пак. Пак, пак, пак. И тискай, гай, не да пробавай. Да ти си го се избори. Ти, Саша, ти, върху него. Прави. Сега пак там. Пак там и като не да хвърли ни от дясно. Давай, тръгвай да бъдеш. Борба. Давай, давай. А не се тръгва да се бъдеш. Върни се сега. Давай се. И така, давай на пункция така, да. Добре. Добре. Когато се хвата за тях и толкова близо няма как. Трябва да успея тази ръка на това е от тук. Хоп! И се завърташ. Това без това да направо. Къде ти виж хубава крача. Хоп! Тя да хвата ръка. Ето. Виж от тук аз. Тук си ме моята инстанция. Аз я знам. Ето. Хоп! И съм тук. Ето. Жадногически. Нямаш нямаш работа долу. Когато му направи бързо. Ето. Правильно. Нямаш само тук да долу да мача. Тя всяка така има риск. Обаче с тази няма да взим точно. Не може няма да чакаш. Взим че. Ето. Хоп. Това тук да изставя. То как е. Нага. Това ти става още долу. Давай, защитавай се. Виж. И аз виж как съм. Гледай съм. Това ти става за това. Да. Ето ми е бърз. Ето. Като си долу. Обаче, първата работа е, ако можеш, когато го направиш този, като го докупваш, стъпваш и ставаш. И главата тук. Тук главата слава, виж. А ти, падам от нищо. Но и с това как ставаш, и главата тук. Няма как го свържиш. Виж, главата тук. Тук. От тук мога така, мога с главата му гледаш. Дава ми сила. Не спрани. Захариш по жива цели. Давай! Виж как ти? Добре. Прави. По проблеми си може да се ставиш. Вече тук се става. Бе. Захари, айде бе. Реагири малко тук. Такова. Не малко бе. Виж, главата ти хубава тук. Не е задължено да я сложи. Обаче тук виж какво става. Виж колко разстояние ми давай. Хоп! И от тук. Чакай, ти е минала вече.
минувам. Става съм и на тези грижа, става ми. Тук къде? Оп! Дигаш. Още по-добра става. Това ще е по-добра, хора. Гони. И това тук ще тръгнат да хвърли. Ти като си прихванал, прибваш, минаваш от тази страна, но тук трябва да минеш, това става гръб. Ама тя тук ти е главата, то дай много така хвърли. Ти като се справиш, ти го взимаш. Разбираш, как да так хвърли от тук? Аз тук нямам център. Трябва да хвърли от тук с гърлици. То трябва да видим тук на такова. Когато ти справим, контратакта не ги става. Дори, какво има? Или това е лапа? Виж сега, ти когато си на пенута си. Ела се е лапа. Виж само в момента, в който се справя, вече има е захватка де. Той не може да хвърли. Аз ми справя. Като съм прав, как да ме хвърли? Ви се навежда с тук и ти му даваш лост. Той да хвърля, защото ти прави лост. И хвърля на там. Тръгвай се. Виж, вече си какво. Те имаш лапа, това те не съм добра с това. Когато тръгвай на това, тръгвай. Те минавам от тази. Ай, ай, и минавам от тази. А вие не виждате това, сега даже съм аз и кой да хвърли. Влезвам с хубаво, това е една сложна слава. Първо, което е на това решение за те, и смаят. Как да хвърлят? Не може. Но тук се взимаш ма тя време. Някой ми стои да кажеш. Дай ги знам. Ти дай ти 20 хубаво по едно бачо. Два. Дай го. Ето, дай, на там, там, но има там, ето това е. Колко е по-яко, колко е по-тежко? Хайде така, дай. И то как му така? Ръката му ги се връща да не мога да спряш. Ти когато се въртиш, той няма къде да спря. Той няма къде да спря. Когато да виж хубаво ръката. Дай, спаща. Да видя хубаво ръцете. Сега с това как трябва да виж хубаво и главата на тук. И ръцете си ги държиш. И си продължава да се въртиш, въртиш, докато е падне. Дай. Давай! Дръж така, да тръгне! И пак така! Силата е минаш, когато направиш право хениката, силата заминава. Хениката ще ви сила. Давай! Само че трябва... Бърко, фаща ли сте? Давай! Защото трябва да прехвани хвърли, защото ще е глава. И да стигнеш да ви да обмъриш през кръста за дясна ръка. Давай, Бориса! Ай, така, насам? Добре, ай. Може би са тук две по две, но пак си ти спочваш. Добре. Ставай. Бойко, хващай се. Борба. Изо, трябва да си първа бой да прехванеш. Никой, добре, браво, една беше тук. Когато правиш тази крачка, трябва да помисля стихи да върху да падне. Нищо това да е толкова мисля. Обаче в момента, който пак трябва да се забравя. Когато пръста е спрямен за сумни бедрата и си, когато се издържите силата е готова на пръста. Паща го. Дай! Вече, давай, Борко, дръж. Не лягай, Борко! Добре, топ. Давай сега два така. Давай, аз ставам това, което е
завършен ще бъде. Давай! И пак са други вечния карти. Стоп! Ти беше стоя, пусна той, тръгна за стоя да стоя. Ева! Стоп! Ето! Стоп! И други. Дай, пак си. Ма не е задължно сега, той ще чакай да дигаш. Дай! Дай, дай, пак така. Дай, че към него, към него, дай! Стоп! Дай, ще стоп как да го дай, ще се бутиш. Ама ви сгъзе си, ти се облаща. Аз прославам бръка тук, ти го върна и тръгна да дигаш от тук. Ето, тук. И тук. Виж, ще усетиш, ти по-правиш. Аз не мога, аз няма мога да го мога. Виж, от тук къде да ти? От тук къде ми си събрал краката? Аз от тук не мога да ти го. Ще се чупя, виж. Виж, дай, Бориса. Дай, аз от тук се смачкам, аз от тук. Гледай как съм изгърбал. Виждаш ли? Ето, крачка, от тук виж как съм изгърбал. Ето, крачка. Повече от хора с тях. Хоп! И дигаш. Давай. Ито даже да ти смисла да го усетиш. На него. Давай. Давай. Трампо. Да. Давай. И ти пак с него надигаш. С него трябва да натиснеш. Да натиснеш и после идва други. Давай, брова. Ставаш, а? Тук ти е лесно ставаш. Да, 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 мачкай, мачкай, мачкай. Напред, напред, горко и спре. Изпирай. Браво. Добре. Стоп. Куцо, кой спреш? На кой бях паш? Борба. Борба, там ръката му шли вътре, му шли вътре ръката. Не, ако не се му няма да стане. Смяна. Значи, Борко, ти е по-лесно с левия крак да ставаш. Кръстен, какво можеш да кажеш за млади хората, за момчета и за момичета? Да? Кой още не, например, не мисли за борба? Какви основни думи ти можеш да кажеш да поканиш тях да дойде до зала за борба? Е, то, който има влечение към такива спортове, да заповяда, то няма как на сила някой да... Нашия спорт е тежък и няма как някой на сила да го накараш да спортува борба. Който има желание да дойде да пробва, ако му хареса, да продължи. А по принцип всеки може да дойде? Всеки може да дойде. И не всеки трябва да се готви за високи спортни майсторство, просто за някакви умения да дойде да придоби, да научи една хватка, две хватки. Не е задължително да... Много, а може да така каже борба за отмора? Еми, по принцип за мен може. Аз, за мен това е като антидепресант. Но всеки е различен. За мен това е... Добре. А какво можеш да пожелаваш на всички борците в цял свят? Да продължават да се борят и да популяризират нашия спорт. Това е. Благодаря много.